И здравейте, банда, днеска е петък. В момента пътуваме. Днеска по-рано бях разтоварил, само че ми беше паднала батерията. Щях да снимам от по-рано, обаче до сега се зареждаше камерата. Айде, момчета. Сега да извадим този палет, дето съм го взел. Сега дали ще го хвана хубаво, а? Оп. Оп. Сега тук го пусна. Внимаваме тук. Оп. Внимаваме с ръката тук, внимаваме, защото... Оп, ето малко нахвърляме. Оп. Все толкова. Така. Оп. Айде сега нагоре. Оп. Чакайте. Той без той щупано, да не го дочупам още. Хайде, момци. Нагоре. Да не закача нещо. Хоп, аре бе. Телефона хубава работа беше. Точно показа къде да го оставя. Einfach draußen или къде мек, просто навън. Добре бе. Сега. Бутаме количката обратно. Вземам си документа и ходим. Пътуваме, сега имаме още 30 км до мястото. Там трябва да вземем май 3 кашона бяха или 3 палета, едно от двете. Трябва да видя. И оттам би трябвало да се върнем, обаче те ще пратят още нещо. И да им... Да, 80 кила трябва да вземем. Той са един палет с 2 кашона. Да видим сега дали ще дигне обаче. Dem Straßenverlauf von B173 noch 3 Kilometer folgen. Ох, майко. Ало! Къде си, бе? Ти къде си, бе? Ерланген. Какво правиш в Ерlangen? Ибавам се тук пак с този гайс. Ау, ау. Аз Аз казах, той цената, виж. И сега го взимах. Аз бях, той бе. Аз бях в Орхайм. Орхайм, ли? Да. 12 часа бях в Орхайм, обаче се чудих какво да правя. Викам сега 12:30 да отида на летището, опасна работа. И какво да прави, се върнах, човека, и сега в Кронах съм сега. Gute Frage, schau mal. Diese Chain-Kohle, aber... Das ist auch nichts von uns, 174 Kilo. Echt? Wir haben eine 10 Poli, aber verschiedene Aufträge, weißt du. Wir haben nicht nur... Musst du nachfragen, dort. Okay? Ja? Okay, ich lasse nicht. Warte, wieder sprechen die. Прижився. Виждаш се, Костовска, йо. Пак цигания. Пак направиха тук един мамлач. Нали така, аз бях в Орхайм, 12 часа бях в Орхайм.
Бе, то... Аз се връщам, аз съм в той, аз съм в Кронах. Кронах ли си? Да, Оттам какво правиш ти? обикалям. Не, да строи се, даваме един палет човек. 80 хиляди тук на той. И аз имах един... На БСХ-то там. Аз имах един на шва на 50. Тъй. Отива него го ставих. Оттам ми дава там на Тенен Ное. Ага. Отидах него натоварих. Тенен Ное. 20 кг един картон. Оттам ми дава Керамтек на Лаов. Ага, знам го, да. Отивам човек, Керамтека го натоварих. Звъня на Харото и какво да правя? Идвай към мене, вика. Добре. Мрън запалих камиона. Той един палет взимах от Керамтека и отгоре му сложи там няколко картона човек. Отива на... Идва на летището. Отива да разтовариш след това, вика Харото. Какво да разтоваря към този един палет, аз го ставя ги към ма. Отива пие на кафе, вика. Взимах едно кафе его. Не, пак ми праща той. Лао. Къде Да, викам, харе, аз през малко викам, не бях ли? Да, ама вика и сега вика този той. Ага. Чета. Изкарахме и тези седмица. Отивам да разтоваря и си ходя. Трябва преди да се прибера да отида да зареда. И приключвам за тази седмица. И така. С вас ще видим в следващия клип.